Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Стара Загора, в петъчната вечер, точно в 19 часа. Слагаме началото на предаването Седмицата в 30 минути с мен Десислав Тенев и с колегата Живко Иванов. Доста актуални теми през седмицата, свързани естествено главно с политическата обстановка по света и у нас. Да, ти правилно маркира по света и у нас с геополитически контекст. Продължаваме и вътрешно-политическите теми, които тази седмица бяха доминирани от един казус, свързан с първото заседание на парламента. Ще има и местен контекст в днешното издание на предаването Седмицата в 30 минути, уважаеми зрители. Няма как да няма, все пак самата седмица започна и с визитата на Бойко Борисов в Стара Загора, лидера на партия ГЕРБ, формацията, която спечели от миналите парламентарни избори и е първа политическа сила отново в Старозагорска област на база доверието и гласовете на избирателите. Но, безспорно, тема номер едно на отминаващата седмица, това е българската следа, неизказаното обвинение от страна на руските ръководители в лицето, разбира се, на Владимир Путин за българската следа в взрива, който нанесе щети върху моста, Кримския мост. Разбира се, един поне за мен да е легитимен военен обект, а не терористичен акт. Аз мисля, че за тероризъм може да говорим, Живко, само при Руската федерация, защото естествено тя нахлува в чужда държава с своята армия, с най-доброто в кавички, което може да извади от цялата си военна доктрина от времето на Съветския съюз, с танковете, с самоходните машини, с живата сила, която трябваше за броени дни да завземе Киев, не успя да го направи, след което продължи с едни, бих казал, нечовешки, отвратителни въздушни удари, включително през тази седмица, уважаеми зрители. Може би бяха най-интензивните от много време насам в централната, дори в западната част на Украина. Видяхме доста удари и то по цивилни обекти. Аз не мога да разбера за Руската федерация и нейното ръководство. Това ли е основната цел? Да разрушиш един блок или пък детска площадка или пък училище? Според мен това е абсолютен тероризъм, така че в никакъв случай не можем да говорим за украински тероризъм, а само единствено за руски. В този смисъл Крим е арена на военни действия. Това е обаче не от днес, това е от 2014 година, от когато Руската федерация реши да си присвои полуострова. И в този смисъл разбира се, че най-нормалното нещо е по време на война да бъде атакувана инфраструктура, каквото без съмнение е самия мост. Ти каза, Живко, българска следа, правим една аналогия с атентата срещу Ян Павел II преди повече от 40 години, когато бе доказано, че няма реално погледнато българска следа, но, на съжаление, един човешки живот бе унищожен почти. Говорим за Сергей Антонов. Сега не се стигна до подобни обвинения, персонални, но българската държава бе замесена от Русия в един международен скандал. Лично моето мнение, ще го кажа както винаги, че може да бъде доста по-твърда реакцията на държавното ни ръководство. Държавното ни ръководство в момента е олицетворено само от един единствен човек и това е президента Румен Радев и от естествено неговото служебно правителство. Според мен нямаше нужда изобщо да се минава през някакви си проверки. Пределно ясно трябваше да се заяви още в първия момент, в който бе пуснато в публичното пространство. Това не е обвинение, ами по-скоро твърдение, недоказано. Трябваше реакцията да бъде категорична, че България няма нищо общо с това. Точно липсата на категорична реакция от страна на българските институции ти много правилно отбеляза и държавния глава Румен Радев, който спокойно можем да кажем в последната година и половина преимуществено стои в полето на изпълнителната власт. Точно неговата реакция към ден днешен липсва. Ние видяхме, може би близо два дни след като тази теза се завъртя, едно послание, реакция от страна на Външно министерство, но каквото да си говорим, тя беше толкова неубедителна, че няма как да изпълни с смисъл това, което с Десо коментираме, именно категорична реакция от страна на българската държава. Всъщност, заслужава си вниманието, се разсъждава за това, всъщност, какво
каква беше целта на това неизказано обвинение? Не случайно го определих по този начин. За мен лично по-скоро наместа на България в този взрив има по-скоро чисто вътрешно-политически цели, които Руската федерация, ръководството на Руската федерация в лицето на Владимир Путин преследва. Самия Путин се намира в изключително тежка ситуация, защото освен всички други неща, които не вървят в руската машина по отношение водената война в Украина, то и бюджета започва да се топи, както и бюджетните резерви на Руската федерация, тъй като разходите за обезпечаване на военните действия са колосални, а виждаме, че доставките на енергийни източници, особено за западния свят, драстично и осезаемо спадат. Тази дупка в бюджета някак трябва да бъде запълнена, и точно за това видяхме и тази среща, която се проведе между Владимир Путин и Реджеп Ердоган. Не случайно Турция се превръща в спасителния пояс за руската икономика, но чисто вътрешно-политически трябва да погледнем на тези събития, които се случиха в страната ни. За пореден път Румен Радев не успява да излъчи категорична, ясна и отговорна от гледна точка на националния интерес на България позиция. Това се превръща, поне според мен, десо в хроничен проблем на българския държавен глава. Живко, съгласен съм с казаното от теб, но пък можем да бъдем оборени нашите тези от това, което казва пък Румен Радев. Нашите критици. Да, точно така. Това, което казва днес Радев по повод охраната на българското небе. Цитирам. Крайно време е да осъзнаем, че в Европа бушува война. Добре до тук казано от нашия държавен глава. Вие как предлагате да охраняваме небето си? Знаете, кои политици оставиха българската авиация без самолети? Питайте тях. Още през юни предишното редовно правителство изпрати писма с предложения и искания за оферти за изтребители на лизинг до редица партньори. Зависи от това дали ще получим изгодни предложения. Ако такива се получат, ще бъде оформен проект за инвестиционен разход и ще бъде внесен в Народното събрание. Е очевидно, уважаеми зрители, президента вече осъзнава, че бушува сериозна война в Европа, но той не казва каква е тази война. Именно не казва, че е агресия от страна на една държава спрямо друга държава, и най-нормалното, най-човешкото е да бъде подпомогната държавата, която страда в момента, именно това е Украина. За съжаление, българският президент за пореден път през миналата, не през тази седмица, но по повод критика към Демократична България каза, че тези хора едва ли не искат да въвлекат България във войната, което е фалшива новина. Разбира се, простата причина, че към момента Украина е подпомогната от страшно много държави. Няма как сега да изброим всички, разбира се, но от целия Европейски съюз, от Съединените щати и от доста други държави. И нито една от тях не е във война с Русия. Във война с Русия единствено и само Украина. Така че българският президент за пореден път прави такива аналогии, такива изводи, каквито на неговата теза са удобни, и по-скоро на тезата на, бих казал, меката русофилия в българското общество. Тежката, знаем, че се олицетворява от една формация, която реализира двойно по-висок резултат в тези избори в сравнение с предишните. Именно това е партия Възраждане. Но като споменаваме Живко Народното събрание, без съмнение, може би темата на седмицата беше кои посланици могат да бъдат поканени на първото заседание, което, да кажем на нашите зрители, че ще бъде на 19 октомври от 9 часа сутринта. Естествено, става въпрос за Елеонора Митрофанова, посланника на Русия. Знаем много добре, Живко, че България според Русия е неприятелска държава. Ние сме в списъка с неприятелските държави. Какво по-нормално има от това да не бъде поканен посланник на държава, която те смята за неприятел? Това беше най-нормалното, да не говорим, всъщност, ако върнем времето назад, адекватната реакция от страна българските институции, включително предишното редовно управление, бе обявяване на Елеонора Митрофанова за персона нон грата, и аргументи за това изобщо не липсват. Нека да не забравяме начина, по който тя говореше за българските институции, за българския министър-председател тогава Кирил Петков, нещо, което
е недопустимо за един дипломат в чужда държава. Очевидно обаче Елеонора Митрофанова има нужното самочувствие, увереност, че няма да последва никаква реакция от страна на политическата власт в страната. Това и се случи, стигнахме и до събитието от 6 септември, което беше сериозно обсъдено от обществеността в социалните мрежи. Въобще, знаците, които България дава с толеранса си към руските дипломати и руската агресия спрямо българската държава, ясно показва, че очевидно за Кремъл и Москва българската държава е една мека връзка, която може да бъде всячески използвана за целите, разбира се, на руското управление. Не случайно споменах и тази среща между Владимир Путин и Реджеп Ердоган и едва ли не тезата за нещо като еквивалента на Северен поток 2, но този път минаващ отново през България, отново за газовите доставки и така нататък и така нататък. Получи се много сериозна полемика относно това дали Елеонора Митрофанова трябва да бъде поканена или не. Смятам за разумно, в крайна сметка, изхода на целия този казус, разумен от гледна точка на политическото семейство, в което България се намира, и оценката на това политическо семейство към конфликта в Украина. Русия е агресор, това не трябва да бъде забравено, а освен това Русия води и търговска, и енергийна война с Европейския съюз. Въпреки договореностите, въпреки договорите, виждаме какво се случва и с онези, които все пак склониха да възприемат руския модел на разплащане на доставките с газ. Едно абсолютно нищо в крайна сметка, но ти каза нещо много интересно по повод тезата на Румен Радев за това как България ще бъде въвлечена във войната. Ние много пъти коментирахме с тебе, че всъщност тази фалшива новина, тя е точно такава, цели страха, емоциите на хората. И това не е случайно. Всъщност тази седмица беше обявена едно много интересно проучване за това, че всъщност именно България, именно българското общество е най-уязвимо на фалшиви новини. Това е индекса за медийната грамотност за 2022 година. Едва ли има място за изненада при тази констатация, знаеки с каква скорост и какъв беше броя на фалшивите хибридни новини, които се разпространяваха в социалните мрежи и различни сайтове, особено в първия един месец от началото на военните действия. Нека да подчертаем тези опорни точки и фалшиви новини, които много ясно целяха да аргументират нарушаването на международното право и да оправдаят Владимир Путин като агресор в тези събития. За огромно съжаление, Живко, продължават хората, които артикулират тези пропагандни тези, да присъстват в медийното пространство. За огромно съжаление, това се случва включително и в националните медии. И доста време вече мина, би трябвало според мен на самите потребители на медийни услуги, каквито сме всички ние, да можем сами да си направим извода, кое е истина, кое не е, кое е пропагандно твърдение, кое не е. Но факт е, че вече доста време продължава тази тенденция, която е отчетена и в този индекс на медийната грамотност. За съжаление, в България не са само медиите, които пропагандират руските тези. Като цяло доста, бих казал, грешни тези се... Благодатна среда. Благодатна е средата, да. Българите традиционно вярват страшно много на всичко, което казват по телевизора. Както се изразяват от години, се вярва на жълти сайтове, преди това бяха жълтите вестници, те вече съвсем логично почеха да залязват, но България като цяло нямаме устойчиви традиции в това да знаем кое е добро и кое не е. Естествено, корените на всичко това се крият в последните не 30 години, както обичат много да ни казват умните глави от екрана, а бих казал в последните близо 80 години. Факт е обаче, Живко, че НАТО не спи в случая с агресията на Русия в Украина. През седмицата имаше среща на
военните министри или министрите на отбраната. Бих казал, че в днешно време по-скоро военни министри, да ги наричаме така по-добре, включително и българския служебен министър Димитър Стоянов бе на среща на НАТО. Там бе обявено, че ще има противоракетен щит и България ще бъде част от него. Естествено, в много ранна фаза е всичко това, но аз лично приветствам идеята и смятам, че единственият начин България да успее да изгради своята сигурност е само единствено в рамките на членството ни в НАТО, защото, за съжаление, вече според мен нито една държава в света не може сама да изгради своята система за отбрана. Това мисля, че се вижда много ясно, включително и в контекста на войната. Дори световни сили, като САЩ, като Русия, като Китай, имат необходимост от сътрудничество. Нека само погледнем, че, например, последната вероломна руска атака спрямо украинските градове бе проведена с ирански дронове камикадзе, например. Включително и от територията на Беларус, която в момента много експерти разглеждат по-скоро като окупирана държава, разбира се, но всъщност трябваше да дойде този момент, в който инициативата за развитие на сигурността изобщо не е от страна на българската държава. България доказа през тези 18 години от членството си в НАТО, че очевидно не може да бъде инициатор на гарантиране на собствената сигурност, на развиване боеспособността на своята армия. И стигнахме до тук, благодарение, разбира се, на Владимир Путин, благодарение не случайно казвам, защото агресията на Русия буквално извади от клиничната смърт Северноатлантическия пакт, който дълги години беше по-скоро една организация, която от време на време се събира, излизат някакви пожелателни послания и така нататък и така нататък. Дойде времето, в което обаче всяка една държава членка на НАТО трябва да инвестира, за да подобрява своята сигурност. Много късно го разбра това България и преди всичко българските ръководители, които неглижираха този процес. Може би подхранвани от идеята, наивната идея, че видиш ли както някога на времето, във времето, в което Съветския съюз, когато намери за добре и излишни количества, ще дава някакво въоръжение, ние ще се хвалим с това колко сме добре. Не, точно за това западния демократичен свят е извел на фундамент самоинициативата. Тя е важна и за обикновения човек. Тя е движеща сила за модерните общества в България. Обаче нещата винаги сме свикнали да виждаме да не се случват по начина, по който трябва, но позитивното от тук нататък е, че наистина започваме да говорим за модерни отбрани, за модерна военна сила. В този смисъл и разговора включително, който предстои да бъде проведен за втората ескадрила от самолети, той също е част от големия дебат за за способностите на българската армия, които много отдавна страната ни трябваше да развива, а не да отделя под 2% от брутния си вътрешен продукт. Без инвестиции, без средства няма как да се получи. От геополитическия контекст, нещо много важно, което в политическата сфера отново направи впечатление тази седмица. Аз споменах в началото на предаването визитата на Бойко Борисов в Стара Загора. Да, няма ясен отговор на въпроса кой ще управлява и как ще управлява след като се конструира новия парламент на 19 октомври. Но като че ли Десо, склонен съм да се обзаложа, че машинното гласуване в един момент ще се превърне като че ли в основна ябълка на раздора между политическите сили. Самия Борисов изрази съмнение относно достоверността, истинността на вота, поиска да бъде предоставен съответния код за софтуера на машините, код, който впрочем дори преди изборите беше предоставен, но поради някаква причина може би не е стигнал до ГЕРБ. Има ли смисъл от това действие? Крачка напред, две назад и до кога? Ти си казвал много пъти и до кога. Технологията на правене на избори ще се оказва най-големия проблем пред
политическите играчи. Вредно е да си говори на тази тема според мен, защото не може тя да бъде в дневния ред на обществото толкова години вече. Се случва, според мен, Бойко Борисов просто, когато излиза да прави някакво изявление пред медиите, без значение дали е свързано с въпроси на медии или просто изказване, се опитва да засегне възможно най-много теми, да покаже експертиза по възможно най-много теми. Резултата в повечето случаи е едно говорене без нищо реално сериозно да се каже. Взаимно изключващите се твърдения при него до голяма степен ги наблюдаваме вече 20 години. Откакто е в политиката, защото той още като главен секретар на МВР реално беше в политиката. Сега, ако попитаме хората навън, например, в центъра на Стара Загора, как се казва в момента главния секретар на МВР, едва ли някой ще може да ни отговори, тогава всички знаехме как се казва от 2001 до 2005. Така че това е една вредна тема в момента, не е това изобщо важния въпрос. Не трябва изобщо да си говорим за избори в момента, защото за Бога ние ги проведохме съвсем наскоро. Крайно време е да покажат политическа култура хората, които са получили някаква част от народното доверие и да почнат да работят, защото народа ги праща в парламента с тази идея да работят. В крайна сметка, уважаеми зрители, вие когато започвате работа някъде, идеята не е да отидете 8, 10, 15 пъти на работа и да си търсите нова, а в крайна сметка да се задържите там. И се си мисля, че е крайно време депутатите ни да спрат да мислят само за следващата кампания, а да се фокусират върху работата, която трябва да свърши Народното събрание. Естествено, през другата седмица това ще бъде основната тема на нашето предаване, първите заседания на парламента. Мисля си, че ще бъде много интересно още от ден сряда, когато е първото заседание. Вежди Рашидов, между другото, като най-възрастен от народните избраници, ще го открие. Вежди Рашидов, който според мен свали до голяма степен доверието в тезите на партия ГЕРБ тази седмица, че са евроатлантическа формация, като заяви, че едва ли не би било прекалено крайно, ако Елеонора Митрофанова не бъде поканена на първото заседание. Бойко Борисов веднага му се скара по-късно от партийната централа, каза, че по тази тема различни мнения не може да има. Тук обаче ще се съглася с него. По тази тема наистина не би трябвало да има различни мнения, защото за Бога България отдавна е направила своя избор, къде е членува. И в крайна сметка даже не говорим за европейското членство или членството в НАТО. България е европейска държава от 1300 години и трябва да си остане такава, а не евразийска. Така че, Живко, със сигурност през следващата седмица ще си говорим страшно много за българския политически живот, за възможните коалиции. Накратко да обобщим, няма никакво развитие за тази една седмица, която мина от предишното ни предаване по въпроса с евентуално създаване на управленско мнозинство. Не, напротив, изглежда все по-трудно постижимо излъчването на консенсусно управление, редовно правителство, което да стъпи върху подкрепата на трите политически сили, които в най-голяма степен обсъждаме и ние включително като анализатори на политическите събития у нас, именно ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократична България. Все по-малко ясно става коя ще е обединителната тема, коя ще е основата върху която би могло да бъде формирано подобно управление. Заявките са, че няма поле за подобна изява. Да, според някои анализатори, именно войната, отношението към Русия може да е тази сюжетна линия, която да трасира някакво сътрудничество между тези три политически субекта, но ние с Десислав сме го казвали, отново ще го повторим. Големия проблем всъщност не е в това, че има нетърпимост между лидерите или има нетърпимост между представителите на тези партии в Народното събрание. Най-големия проблем не само за партиите, за българското общество е, че има изключителна нетърпимост между симпатизантите и избирателите на ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократична България. Това много пъти сме казали, създава червени линии в българското общество, които са основната причина за политическата криза в страната. Няма лесно решение, няма еднократно действие, което да реши този проблем, натрупван през последните 24 месеца. Смятам, много правилно с тебе насочихме и в предишното предаване вниманието към
събитията от 2020 година, когато хората протестираха срещу правителството на ГЕРБ, което не подаде оставка, напрежението се сгъсти и втвърди, дори бих казал, и днес имаме това блоково разделение. Да, няма наистина лесен отговор на въпроса кой и как ще управлява, но все по-ясно става, че икономическите предизвикателства, инфлацията, изобщо важните теми на днешния ден чакат своето решаване. Много от хората, които, меко казано, не симпатизират на тезата, че България трябва да заяви категорична подкрепа за Украйна, излизат с контратезата за това, че всъщност темата за войната по някакъв начин замита големия проблем за икономическите предизвикателства. Впрочем, това е тезата и на българския президент Румен Радев. Не, не е това идеята. Всъщност, едното не пречи по никакъв начин на другото. Отговорността на България пред демократичните ценности по никакъв начин не сваля отговорността на политическите сили да намират точните, разумни, смислени решения, които да подпомагат хората в тези времена на кризи. Това беше много важно да се каже днес, тъй като дори от най-високото ниво на държавното ни управление се спекулира с, отново казвам, емоциите на хората. Така е, но дори за да бъдат решени въпросните проблеми, които според мен изобщо не са за подценяване, напротив, проблемите с нивото на инфлацията, с недостига на средства у хората да разполагат с тях, може да се реши само когато има стабилно правителство, когато има парламент с по-дълъг хоризонт, за да бъдат действително реализирани политики в тази посока. Ние съвсем скоро трябва да почнем процеса по създаването на проект за държавен бюджет, след което той да бъде гласуван от Народното събрание. Видяхме какво се случи през миналата година, края на 2021 и началото на 2022, когато започнахме с 1/12 от миналогодишния бюджет. Тази година веднага се натрупаха проблемите по простата причина, че реалностите вече бяха коренно различни спрямо 2021 година началото и по-скоро даже края на 2020, когато бе прият предишния бюджет. Не бива отново да се допуска това нещо, да влезем с стар бюджет в новата година. Не бива да се допусне през 3 месеца да се прави актуализация. Какво е актуализация, уважаеми зрители? Да теглим нови дългове, както и разбираше икономическата, по-скоро фискалната политика, бившия вицепремиер и финансов министър Асен Василев. Не бива повече това да се случва. Най-важно е сега, без никакво съмнение, още от конституирането на новия парламент, да се работи за изготвянето на някакъв хоризонт, някаква програма пред него. Ако в крайна сметка се реши, че няма да се прави никакво правителство, а в това време, в което работи парламента, действително да бъде свършена някаква работа, а не както през 2021 година провалените ни 45-46 парламент. Със сигурност това ще бъде основната ни тема през следващата седмица. Аз предлагам, Живко, в края на днешното издание да обърнем внимание малко към местните теми. Ще започнем с наболявата тема. Колко често ви спира водата вкъщи, например? Да, поизмъчиха се старозагорци с водния проект, който се реализира в града. Очевидно, строително-ремонтните дейности идват в повече и на местната власт, която напълно разбираемо търпи негативи, въпреки че действително проекта се реализира от ВИК Стара Загора, едно дружество, което със сигурност не е под шапката на община Стара Загора. Това трябва категорично да го подчертаем, но усещането за липса на планировка остава сред старозагорци. Аз обаче ще застъпя една по-различна теза и ще ти дам възможност после ти да споделиш и своето мнение. Действително, неприятни са ремонтните дейности и заради задръстванията, и заради запрашаването. Всичко това неминуемо се отразява и на качеството на живота ни, но ще дам пример с съседната на Стара Загора община Нова Загора, където, уважаеми зрители, ако не сте запознати, да ви кажа,
е абсолютен воден геноцид. Дори без ремонти, дори без разкопаване, почти ежедневно хората, които живеят в тази община, трябва да се съобразяват с спирането на водата, включително с липсата на налягане в водоподаването. Изобщо нещо, което считаме като даденост, всъщност в една съседна община става лукс. Така се оказва на практика. Да, ти имаш горчив опит с... Твърде горчив, да, за съжаление. Да, с водоснабдяването в община Нова Загора. Сигурно Стара Загора не е толкова тежко положението. Може би до някаква степен не сме и свикнали в последните години да имаме такива проблеми. Особено пък централната част на града, където сега са големите ремонти. Големия проблем, лично според мен, Живко, е, че, както казваш, липсва планировка. Липсва координация между ВИК и община Стара Загора. Как точно да се случат нещата по възможно най-бързия, безболезнен начин. Едни и същи райони от града се разкопават по няколко пъти. Това е крайно безумие, според мен. Призоваваме всички, които взимат решенията в ВИК, защото не мога да конкретизирам. Там за пореден път има нов управител. Тази седмица става въпрос за Радостин Миланов. Вече трети за тази година. Връщаха Румен Райков. Пак го уволняваха малко преди пенсия. Такива неща, които не би трябвало, разбира се, да вълнуват обикновения старозагорец, но се отразяват, поне според мен, много негативно върху работата на ВИК. Трябва да седнат, да се разберат, публично дори, ако трябва това да се случи, от ВИК и от община Стара Загора, да се изготви един план, как буквално по райони от града, по месеци, по седмици и по дни, какво ще се свърши, хората да бъдат спокойни, колко време ще продължи всичко това и какъв ще бъде крайният резултат. Да се обясни действително, че се прави за добро. Липсва комуникация лично според мен и действително не бива да се оставят улици в едно потресаващо състояние, каквото вчера видях, например, на цар Иван Шишман, участъка след княз Борис, посока север, в потресаващо състояние е пуснат за движение в момента този участък. Не бива това да се случва. Трябва действително, като се затвори една улица, да се прави до край. Това е моето мнение. Естествено, на общината е по-различно. Искат всичко да приключи и чак тогава евентуално да започнат да асфалтират. Това значи двойно затваряне на тези улици. Според мен лично това не е добрия момент. Крайно време е да се стиковат, за да могат старозагорци да живеят спокойно, защото нека не звучи като заплаха или като някаква черна прогноза, но се натрупва едно напрежение, което ще избои в даден момент. Всъщност, говоряки се за ВК проекта и незгодите, които го съпътстват, ние вървим, както се казва, по брасначена. Също е една много болна тема, поне за мене. Това е децентрализацията в България. Години наред не се обръщаше внимание по никакъв начин на това как всъщност общините формират своите бюджети, като че ли в последните няколко месеца, в този период на политическа криза, както бихме могли да кажем, се сетихме, че всъщност общините трябва да са движещата сила в решаването на проблемите на хората и няма по-добър начин да решим тези проблеми, освен по този начин да предоставим допълнителни отговорности и на кметовете, и на общинските съветници, но не само отговорности, а и финанси, тъй като няма как да се решават проблемите на местните общности без адекватното финансиране. Всъщност, казвам това не случайно в настоящата седмица, само преди няколко дни бе и деня на общината. Много има какво да се работи. Между другото, това може да е един от призивите към бъдещите законотворци, към политическите сили, които не е изключено след няколко месеца отново да търсят подкрепата на българските избиратели, включително по места. Сетете се и за общините. Най-лесно е да разпределяме средствата, публичния ресурс в държавата на принципа на пирамидата, в който най-отгоре парите се събират от централната власт, но това със сигурност няма да реши проблемите на местните общности, още веднъж казвам. И в абсолютния край на това предаване, разбира се, ще завършим с футбол. В понеделник Берое приема Лудогорец. Едно дерби във всеки смисъл на думата. За съжаление,
положението на Берое тази година е по-различно, затова и не трябва да бъдем особено щедри в очакванията си. Всъщност, може да обобщим ситуацията десо последния начин. Берое има 12 точки в първа професионална лига, Лудогорец има 7 в Лига Европа. Да, 4 кръга в Лига Европа. Ами, аз лично си пожелавам за матча в понеделник, Живко, да видя голови положения пред вратата на Лудогорец. Това ми липса в последните матчове, защото си говорим постоянно кой съдя ще свири матча, кой ще е на системата ВАР. Аз искам да видя игра от нашия любим отбор. Чак тогава ще почва да се интересувам кой е противника, кой е съдята, на кого е човек и така нататък. Надявам се, че отбора ни ще тръгне напред, чисто игрово. Аз лично вярвам в новия старши треньор Николай Киров и съм убеден, че след нова година Берое ще изглежда чисто игрово по различен начин. Нека до тогава да бъдат създадени някакви основи и естествено в понеделник всички на стадион. Това е призива, който по принцип правим с тебе, защото е важно Стара Загора, още веднъж подчертавам, да покаже подкрепа към една от своите емблеми. Благодарим ви, че бяхте с нас. Очаквайте ни отново следващата седмица в петък в 19 часа и предаването за анализи седмицата в 30.